страх неща. Аз съм Рови, сте с моя канал Welcome to my mind. И днес ще си говорим за всички от тези заглавия, за които нямам търпение да се появят през 2020 година. Както знаете, аз съм супер голям фен на сериалите, гледам страшно много от тях, много се вълнувам за тях и направо да изгарям от нетърпение да се появят новите епизоди на любимите ми сериали. И сега ще споделя с вас кои именно са те. Сега, първи сериал. Вижте каква е работата. Аз всъщност това видео трябваше да го заснемам преди две седмици. Обаче някакси ме объркаха и графика се смени и така нататък. И малко така, първите два сериала, за които ще ви говоря, всъщност пуснаха нови епизоди. Но да, влизат в списъка, защото едва ме сега пуснаха. Първият сериал, за който наистина нямам търпение, чието първи епизод изгледах също нощи, е Магиосниците. The Magicians е сериал, който... Аз започнах с супер голямо желание. После ми свися толкова странен, толкова откачен, толкова нелогичен. Някакси нещата се случваха много объркано, чисто от емоционална гледна точка на зрителя, направо му разкатаха майката. След което стигнаха до едни теми, които просто за мен бяха стоп. И го зарязах. И смятах, че това е един от най-странно направените сериали, бе направо смятах, че е супер зле сериал. В смисъл зле, построен зле, всичко вървеше наопаки, всичко вървеше напук на това как трябва да се случва обикновено в телевизията, обаче малко по-така отново продължих да гледам и в момента просто съм фен. Това е точка по въпроса, това е супер як сериал, за който нямам търпение. Нещата само се обърнаха и е супер нелогичен, обаче има някакво очарование, което ме печели. Път номер две имаме Criminal Minds. Criminal Minds е сериал, който аз много харесвах. И все още смятам, че е един от най-добрите криминални сериали. Че беше един от най-добрите криминални сериали преди, да кажем, 2-3 години, но така от носталгия аз все още продължавам да си го гледам, а и тази година излиза последният финален сезон. И всъщност до този момент, в който снимам видеото, са излезнали първите 3 серии, аз всъщност съм гледала първите 2 серии на сериала и съм леко разочарована, но пък има неща, които са много добри и ми харесват и са ми страшно интересни, има и неща, които... Но, въпреки това, си го харесвам така сериала и искам да видя какво ще се случи всъщност накрая и как ще го завършат и нямам търпение да видя как това ще се случи. Път номер 3 е един лек забавен сериал, който аз много обичам да гледам и ако вие сте падали друг път на ляко уикендите, може би се усещате за какво говоря, защото това е сериал, който обожавам да гледам събота сутрин, като малките деца едно време, които пускаха Cartoon Network събота сутрин или детските блокчета, които ставаха по каналите и аз така си гледам DC Legends of Tomorrow или Легендите на утрешния ден на DC. А последния сезон мисля, че свърши миналото лято. Не съм много сигурна. И се надявам съвсем скоро, даже почти съм сигурна, че съвсем скоро излиза новият, за който нямам търпение. Това си супергерои, които пътуват през времето. Път номер 4, това е Стоте. Очакваме последният сезон през 2020 година. Стоте е сериал, който за мен започна много ударно. Още първият епизод бях абсолютно заребена и оттам нататък целият сезон беше толкова покъртително напрегнат и изпълнат с действия и с нещата се случваха и на мен много ми хареса. Малко по-нататък вече напрежението не беше толкова голямо, защото някакси се знаеш, че на 90% хората ще оцелят. Всъщност, не съм честна, при тях доста често във всеки сезон намират важни герои. Но някак си знаеш, че двама-трима там, дето са най-важните, може би тях няма да загубиш. В крайна сметка, сериал ми се отрази добре, аз се прекарвах супер гледайки го 6 години и сега очаквам последният седми, нали така се пада, последният седми сезон. Да видим какво ще се случи тогава. А и освен това, миналия свърши на такъв клифхенгър с моята любима героиня Октавия, че нямам търпение да разбира всъщност каква е цялата работа. Номер 5 е The Umbrella Academy, сериал, който аз гледах миналата година за първи път и съм почти сигурна, че по същото време, т.е. януари и февруари, трябва да излезе и сезон номер 2. Сериалът е супер странен, супер откачен, едно така изкуствено създадено семейство от хора с специални умения, които последния път предотвратиха апокалипсиса. Сега какво ще става?
не се знае. Под номер 6 е друго крими. Всъщност може би трябваше някакво жанър, може би трябваше да ги разделя. Не съм го направила. Мешеница. И така, под номер 6 е Killing Eve или Убивайки Ив. Сериалът има два сезона, доста се говореше за него и има защо. Наистина е направен по интригуващ начин. Аз Сандра О много си я харесвам, не знам защо, винаги ми била супер симпатична. Аз съвсем спокойно мога да кажа, че и другата актриса, чиято има в момента ми обягва, също много ми допадна как играеше в Killing Eve. И нямам търпение, просто сериал отново свърши на много задачаващ момент, пократителен, и нямам търпение да разбера как ще ни изненада за следващия сезон. Който е подред, дали е 3 или 4, нямам представа, важното е, че... Под номер 8 това е Carnival Row, сериал, който излезна миналия септември на Amazon, заедно с участие на Орландо Блум и Кара Делавин. Сериал, който на мен супер много ми хареса, просто беше интересно направен. Не бих казала, че е някакъв. Под номер, който там идва, защото аз мисля, че ги обърках, Daybreak. Daybreak е сериал на Netflix, който гледах преди 1-2 месеца, супер много ми хареса, но съм възхитена. Става въпрос за един вирус, който удря света и засяга всички възрастни. Тинейджерите обаче по някакъв параграф всъщност са имунизирани и не стават зомбите. Те си стават нормални и живеят в свят пълен с зомбирани възрастни. И помежду им се случват най-различни неща, образуват се различни гета, групи, бият се помежду си. Въобще много готин хумор има сериала и давам му шанс и въобще не съжалявам и нямам търпение за сезон 2. Следващият подред номер 9 мисля, че се пада е Lincoln Rhyme, Hunt for the Bone Collector. Lincoln Rhyme и ловът за колекционерът на кости. Това е нов сериал, който е криминален, леко ме озадачава, интересен ми е, защото става въпрос за детектив, който от години преследва един същи сериен убиец, обаче по време на своята работа пострадва доста сериозно и всъщност се е прикован, след което към него нищо повече не може да прави, само че случаят не е завършен, престъпленията не са разкрити и той е супер вманиачен в това да намери серийния убиец. Тогава, чрез технологиите, той хваща една друга детективка и мисля, че тя даже всъщност не е детектив, все още е полицай. И чрез нея продължава разследването, като той постоянно и говори в ухото, а тя е тази, която всъщност се подлага на риск. По неговия ум, нейния нюх и тяло. Сериалът ми се струва интересен, първо защото в главните роли са двама актьори, които те са дълбоко познати на телевизията. Никога не са имали обаче водещата роля и ми е интересно да видя какво ще направят. И на последно място, под номер 10, спокойно мога да кажа, че след като бинч-вочнах втория сезон миналият месец, нямам търпение за сезон номер 3 на You. Защото закопаха се малко в края на втория сезон, как ще се откопаят в третия. Предстои да видим. Освен това, доколкото знам, след сезон 2 всъщност свършва и оригиналният материал, по който е правен сериала, а именно книгата. Има една книга, втора книга, един сезон, втори сезон. Третата книга все още не е излезнала. Но трети сезон май ще излезне преди нея, става втори път Game of Thrones, но да, интересен ми е, просто знаете мнението ми за Ю, така че нямам търпение. И така, скъпи дракончета, това са всички сериали, за които съм супер развълнувана, има голяма вероятност да съм пропуснала някой, има, разбира се, надявам се да има вероятност по време на годината да се появят някакви неща, за които въобще не съм очаквала и подозирала и супер много да ми харесат, въобще вълнуваща телевизионна година не очаква. Ще се радвам да споделите отдолу в коментарите кои сериали вие нямате търпение да видите през 2020 и въобще какво да искате да ми кажете в коментарите са долу, именно с това, и ще се видим отново следващия път.